Кое е най-хубавото на една жена, която иска да разцъфва? Че сложена в правилната среда, тя наистина може да цъфти с подходящата грижа. Добре дошла в пробуждане. Добре дошла в пространството за теб. Защо е пробуждане? Защото, за да разцъфтим, първо трябва да се събудим. Добре дошла в тази среда, която е твоето пространство с много любов и подкрепа от мен, като твой партньор за развитие. Тук съм ти приготвила туали, упражнения, които са за тялото ни, за сърцето ни и за нашия ум. Запази си това пространство и това време за себе си. Радвам се, че си тук. И ти благодаря. Благодаря, че избираш себе си. С много любов. Отново, добре дошла.